Da, ti čistiš колата. Спойлера ли чистиш? Окей. Okay. Трябва да измиеш гумите също. Гумите цапани ли ще ги оставиш, бе? Гумите цапани ли ще ги оставиш? Трябва и тях да ги измиеш. Мразалката ще измиеш тега. Ти са стълби. Стълби, да. Ти са стълбите, да. Ти са стълбите на парзалката. Да. Айде измий хубаво колата отзад спойлера. И покрива. Покрива трябва да измиеш също. Измий покрива, точно ти. Охо, тя колата ще стане много чиста. Колата ще стане хубава, чиста. Внимавай да не намокриш панталоните и блузата обаче. Да, колата ще стане много чиста. Да, виж, Пинко, Пинко, виж. Хвани го тука. Хвани го тука, там го хвани. Там го хвани и те ми колата. Охо, ти кормилото изми, отвътре седалката изми. Тя колата стана много чиста, само гумите дето не са чисти. Само гумите дето са мръсни. Браво. Добре изми колата. Браво. Колата е чиста. Покрива отгоре, да. Покрива е жълт. Да, има жълт покрив.